Аз ще излизам, вие ако искате, останете тук. Ами да, аз ще остана малко. Аре, Едиус! Чао, чао, момичета! След час и половина. Аз ще отивам в стаята, а ти се оправи, ела. Добре. Твайла! Торалей! Торалей! Торалей, момиче, какво става? Дюс. Какво има? Обадиха ми се от болница. Какво е станало? Дюс. Блъснал се с мотора. Дишай, момиче. Кажи ми в коя болница. Монстър Бърт. Добре, момиче, оправи спокойно. Дишай, ще те заведа там. Те побързаме. Бързо. Здравейте, вие ли сте лекуващият лекар? Да, аз ще лекувам Дюс. Здравейте. Ще се наложи да му сложим нов бял дроб. Това е дробът. Трябва обаче много бързо да кажете дали сте съгласни. Торалей, трябва спешно да го сложите. Веднага го сложете. Ако това ще го спаси, надяваме се да го спасим. Ако се справим на време. Добре, мога ли после да мина да го видя? Да, естествено. Отиваме сега към операционната. Благодаря ви, доктора, ще вляза. Did you get me? Торалей. Дюс. О, Дюс. Какво се случва? Блъсна се с мотора. Сложиха ти нов бял дроб. Какво? Да. Това те спаси. Извинете, госпожица, но трябва да ви помолим да излезнете. Дюси. Ще се видим после. Do me like in the lever coat. Love you did like me. Скъпи Дюс, ако не съм тук, когато се събудиш, знай, че ме обичам до кости. Торалей. Трила. О, не, Торалей си забрави телефона. Надявам се да се сети. Може после, когато вече се напуща, ще направя, да се спава, ще звънна на Апс. Наби, ще мине, ще вземе телефона, ще каже поне. Ще телефона на Торалей, няма да я тревожи изрично. Само ще я дразни, че не може да дойде.